Казвам се Христо Славов и съм ортопед-травматолог от вече 10 години. Работя в университетска болница Дева Мария. Интересите ми са насочени към ендопротезиране, ревизионно ендопротезиране и артроскопия. Като ортопед буквално всекидневно се срещам с проблема ниските нива на желязо, особено при оперирани пациенти. Разбира се, в аптеките има голям избор от препарати, но най-честа причина за отказ са неприятния вкус, лошата поносимост, гадене, повръщане, колики и други. За моя приятна изненада се оказа, че при проферон тези оплаквания не са такъв проблем. Течните сашета имат вкус на череша и се приемат по-добре от организма. Разбира се, допълнителен бонус са и наличието на фолиева киселина, витамин B6, B12, както и витамин С. В резюме, препоръчвам употребата на проферон както профилактично, така и при нужда, особено след оперативни интервенции.